Уважаеми гости, 40 години нашата детска градина се грижи за децата на град Правец. 40 години професионализъм и педагогическо майсторство, детски сълзи, но и много щастливи усмивки, делнично-празнични вълнения и преживявания. 40 години ползотворна дейност в името на децата. Предоставям думата на директора на Обединено детско заведение Здравец, госпожа Станева. За мен е чест и удоволствие да поканя на сцената на Народно читалище Заря хората, благодарение на които нашата детска градина е изградена, оборудвана и открита. На вашето внимание господин Васил Златев и господин Димитър Найденов. Почетни плакети с логото на ОДЗ Здравец и грамоти получава господин Златев за особен принос в изграждането, оборудването и откриването на детските градини. Почетен плакет и грамота получава господин Димитър Найденов за сътрудничество с общинското ръководство за оборудване и откриване на детското заведение. Уважаеми гости, моля за аплодисменти да приветстваме две дами, които през годините дадоха всичко от себе си и не спираха да се раздават за щастието на нашите деца. Госпожа Радка Йончева и госпожа Йонка Иванова. Получава почетен плакет и грамота за особен принос в предучилищното възпитание и откриване на първото детско заведение, дългогодишен директор и учител. Иванова за дългогодишната и работа в предучилищното възпитание на децата от община Правец, дългогодишен директор и учител. Оставям думата на господин Златев. Уважаема госпожо директор, драги учители, скъпи деца! За мен е един изключително радостен ден и благодаря за поканата да присъствам на един хубав празник на детска градина Правец, 40 години откакто тя функционира като детска градина. Не може човек да не е щастлив, не може да не е радостен, когато гледа тези красиви деца. Това всички сме длъжни към тия деца и всички трябва да направим всичко възможно, кой каквото може, да помагаме действително те да растат и да са едни добри жители на град Правец. Факта, че
детските градини и двете, значи са запълнени с деца. Това говори, че Правец се развива. Правец върви напред. Това говори, че има правилно управление от страна на общината, с оглед действително да се продължава развитието на Правец, да се множат жителите на този град и на общината. Много съм радостен. Искам от сърце да благодаря на ръководството на детската градина за това, че ме уважиха и удостоиха с тази награда. Искам да пожелая на тех, на децата и на всички присъстващи жители на Правец да пожелая много здраве, много творчески успехи. Правете всичко възможно Правец да върви напред. И аз съм убеден, че той ще върви. Благодаря ви. А сега за вас ще пеят, танцуват и рецитират децата на град Правец.
Децата на правец. Те изпълват сърцата ни и радват душите ни. И всички ние много ги обичаме. На днешният празник изява искат и най-малките възпитаници на Обединено детско заведение Здравец. Децата от яслената група. Нека да ги аплодираме! Песента е магия. Тя изпълва душите и стопля сърцата ни. За всички вас са изпълнението на нашите малки певици и бивши възпитаници на Обединено детско заведение Здравец. Както и специалният поздрав на децата от Обединено детско заведение Звънче в село Джурово.
Едно екзотично изпълнение, с което ще се потопи в невероятната атмосфера на един завладяващ, мистериозен и много различен свят. Децата от втора и трета група ще ни принесат в Ориента със своите ориенталски танци. Да се насладим на тяхното представяне в горещите ритми, традиционни за Близкия изток. شيك شاك شوك سيدي يا حبيبي الرب والرب شيك شاك شوك شيك شاك شوك سيدي يا حبيبي الرب والرب تعالى نرقص بلدي البلد يا نور عيني تعالى نرقص بلدي البلد يا نور عيني شيك شاك شوك شيك شاك شوك Празникът е като хляба. Сладък е, когато го споделиш с приятели. Поздрав за нас ще поднесат и приятелите ни. Децата от читалище Заря, учениците на госпожа Батанова и децата от Обединено детско заведение Слънце, село Осиковица.
Свит,
следващото изпълнение в нашия концерт ще ви се прииска да затанцувате. Защо ли? Ами защото участниците в него заразяват всички със своята усърдност и желание за танци, със своя чар и непринуденост. Поздрав по случай днешният празник ще отправя възпитаниците на школата по латино танци към читалище Заря. Тези прекрасни деца ще ви представят микс от латино танците ча-ча-ча и джайв. The crazy slide for you. This is something new. The crazy slide for you.
няма нищо по-съкровенно от българските народни танци. Следващият поздрав е от децата на целодневна детска градина Индира Ганди. Здравец, с пожелание за много здраве, радост, щастие, късмет и много слънчеви дни в детските очи им пожелават децата от целодневна детска градина Индира Ганди, които тази вечер ще пеят и танцуват за юбилярите.
празнуващи всяка година рожден ден с другари, дружина. И радост в къщи донесъл, денят ти е светъл и весел. Такъв ден в живота си има и нашата детска градина. С особена благодарност за положените усилия за развитието на Обединено детско заведение Здравец, каним на сцената кмета на община Правец, господин Румен Гунински. Уважаема госпожо Станева, уважаеми служители на Обединено детско заведение Здравец, уважаеми и почетни граждани, уважаеми родители, дарители, приятели на детското заведение, дами и господа, честит юбилей, честита 40 годишнина на Обединено детско заведение Здравец, град Правец. За мен е чест да поздравя юбилея от детското заведение, като искам първо да изкажа благодарност на всички ръководители на община Правец и детското заведение, които са допринесли за основаването и за развитието му. Да благодарим на служителите, на бивши и настоящи служители на детското заведение, които са положили огромни усилия за образоването и за възпитанието на нашите деца. И не на последно място искам да благодаря на децата на Правец, на всички деца на община Правец, които взеха участие тази вечер в този прекрасен спектакъл, да благодарим на техните ръководители, които са ги подготвили. Аз искам да изкажа една специална благодарност на двама наши съграждани, които в момента са в Правец, които са гости на това тържество. Това са именно
почетните граждани на община Правец, господин Златев и господин Найденов. Тъй като те са главните виновници, община Правец, град Правец да изглежда така добре, трябва да ви призная и аз като кмет, че зависимостта е доста голяма, въпреки че ние не всички отчитаме това, което имаме, но заслугите за изграждането на времето, което Правец се е развивал от село да стане град, е именно на тези наши двама почетни граждани. Благодаря ви лично и да желая здраве! Благодарност искам да изкажа лично и на бившите директори на детска градина Здравец, господа Йончева, госпожа Балканова и госпожа Иванова, защото и те със своя труд са допринесли за развитието на нашата община. Защото нашата община, бъдещето на нашата община, това са нашите деца. Искам не на последно място да им пожелая щастливо детство, град Правец. От името на общинското ръководство, лично име, имам честта да връча почетния пакет на община Правец на госпожа Силвия Станева, директор на Обединено детско заведение Здравец, град Правец. колектива на нашите спонсори. Вярваме, че ще се срещнем отново на следващата годишнина на Обединено детско заведение Здравец. Изказваме благодарност за подаръците, които получихме по случай 40-тия юбилей на детската градина. А това са мултимедийно устройство от община Правец, компютри от господин Васил Златев, костюми от госпожа Мария Александрова, телевизор от семейство Гунински, материали за аранжиране на двора ЕКТА Баскони Груп, CD плеер от професионална гимназия по компютърни технологии и системи Правец. Благодарим за финансовата подкрепа на госпожа Юнона Симеонова и особено благодарност изказваме на родителите за тяхната съпричастност и подкрепа. Поздравителни адреси и цветя получихме от община Правец. Основно училище Любета Равел, село Осиповица, госпожа Радка Йончева, госпожа Йонка Иванова, професионална гимназия по компютърни технологии и системи Правец, ЕТК, Деваго, агроаптека и цветя Автогара Правец, бивши колеги, основно училище Васил Левски,
29-6 Юнона Симеонова, от родителите на децата от тяхна група, от госпожа Таня Коцева, колектива на Индира Ганди, ОДЗ Звънче, Народно читалище Заря, ОДЗ Слънце, ГПЧ Алево Константин. Скъпи приятели, благодарим, че бяхте с нас в тази празнична вечер.